Какво е това, татко? А? Какво е това? Лодка. Лова лодка. Ла-ла-ла. С чичути удоси, нали? Здравейте, приятели, фишинг маняци. Отдавна не сме се виждали. Така се стекаха обстоятелствата, че нямахме възможност тези месеци, кой знае колко, да ходим за риба, на риболов с ей този чичак с синята шапка. Бати ви ти удоси. Но въпреки това, главите ни не са спирали да мислят за риболов. И поради тази причина, ето го и първия резултат. Решихме да сменим старото корито. Чуй. И има ново. Кажи, бе, татко, кажи. Четвърто бягане! Хайде, четвърто бягане! Има ново корито. Лодката е Honda, или така наречения Honwave. Дъщерна фирма на Honda. По-голяма е, по-широка е и сега ще правим отваряне. Децата и те са превъзбудени. Та така, новия сезон. Да тръгне с нова лодка, въпреки че сега ще правим един риболов тези дни на язовир Студен кладенец и няма да е с тая лодка, ще ни бъде с старата лодка, тъй като това ще трябва да мине през една подготовка, така нареченото рибарско обучение, защото има неща, които не ни харесват как са направени в нея и ще трябва да мине един бърз тунинг. Да, ще направим тунинг на лодката, поседалки, колела, оборудване. Въобще трябва да я приготвим за да ни е удобно всичко както трябва да бъде. Чадъри, колела, седалки, защото в този вид лодката не е добре за риболов. Ще има клипче от тунинговането на тая лодка. Ще ходим до майстора за надуваеми лодки. И така, в момента правим разопаковането на Honwave-а. Размера е 353 или така наречения модел Т35. Отивайте на топло. Ай, отивайте на топло, деца. Отивайте, че тук е в момента студено. Така както казах, модел е Т35, алуминиево дъно, АЕ3. Тоест, какво ще рече АЕ3? Еми най-новия модел. 2021 края, в България 2022. Ето сега видяхте Теодоси. Чанти ли с това? Чанти за дъно и за лодка. Ето как е опакована. Ето и самата лодка вътре в момента. Сега ще трябва да пусна обаче камерата, да мога помогна, защото тази е по-голяма и Теодоси не може вече сам така лесно да се справя с подредбата на лодката. Днеска. Днеска. Днеска не, не може. Е по-тежичка, е по-тежичка от старата. Но оставям камерата ето там. Тот някак да го видите. Оставям камерата и продължаваме с разопаковането. Така. Ето сега, какво има в комплекта? Има помпа. Естествено, винаги изглеждат по-добре нещата от украинските. Има помпа. Ето ги гребла. Това е лодката тук. Това какво е? Това е седока, която... А, че тя може да върви на това. Но няма да върви на който. Ще хвата седока. Ето... Много тежка. Седалка. Ще тя направо е колкото 5 седалки на колибрито, бе. Тази седалка. Да. Не са спестяли, ма те отгоза. Може би. Не са спестяли. Може би ще се смени тази седалка, може би ще се смени. Така, ето седалката. Дебела е около 3 см, облякана вътре стъклопласт. Така, слагаме тук. Манометърче. Момент. Я да видим, поема вътре. В пакета също има манометър, да си мерите дали балоните са ви надути. Това всичко е стоково. Така, какво има вътре? Абсолютно подове. Еми те са крали сега, някой е крал един от друг.
не се знае кой. Различни има кутинка. Ключ, това е ключ за клапани. Да, това е ключ за клапани. Ето, ключ за клапани, лепило, употреба, листовка и материал за използване. Сега, дъното. Лодката трябва да я сглобим и да я надуем, тъй като все пак току-що пристига и трябва да си уверим, че кое е наред. Надуваме, 24 часа преседява, една наша проба за всеки случай. Ето го и майстора на лодката се обажда също. Това, който ще прави тунинг. Това, който ще прави тунинга. Да, да, казах, казах, какво става? Почвам. Къде? Няма че не трябва да стане много. Готово е. Може да вадим. Това е втората. Е, сега ядем. Е, това са... Това тежичко от дъното е. Тежичко от всичко. Това тежичко е... Стабиларка. Ето го дъното, има да си сложите резервуара стойка. Всяка част е номерирана. Как започва? Първа, втора, трета. Сега те първа ще нареждаме да видим се справим ли или няма да се справим. Така е да покажем. Много важен момент. Все пак премерваме дали ще влезе в багажника. Защото нямаме намерение за сега да купуваме колесар. Продължаваме по стария изпитан метод. Сглоби, разглоби. Ето. Но личи си просто направата всеки един детайл. За сега поне качество. Плата е хубав. Теодоси, ще кажете, че цял живот лодки е сглобявал. Горе-долу. Ето го, кашона какво остана. Нищо. Какво друго има? Има книжки, боте, шлях боте, опътване има и гаранция от бативи японци. Има си гаранция. И така. Между другото, да кажа, ние друго нещо също не сме спали и заедно с Via Fishing Бургас подготвяме уебсайт. За всичко свързано с риболова. Там ще има секция на нашия YouTube канал. И въобще всичко, което е свързано с риболова, може да бъде закупено от този уебсайт, чието име е viafishing.com. Правим го бавно, защото... Как беше лафа? Правим го бавно, защото мислим бързо. Не, правим го бавно, защото всичко се иска изкупване и пък ни обичаме да... Така, малко по-трите плиската. Та Теодоси вече разпъва лодката. Ето я. Така. Само да ви кажа размерите. Лодката е 3,53. Външна ширина 1,70. Балон 45 см. Вътрешна чиста ширина около 81 см. Излиза 80,5. Има закотва. Има за и пристига с въже за връзване и за теглене. Ето ги тук, и това е дръжката метал, солиден метал. И така, Конуев, това е новия модел, както ви казах, 2022 за България, с новите цветове. Транец като на риб с таклопласт, алуминий или това какво отгоре бе си удоса това нещо. Дай да обърнем внимание малко на този транец. Да го видим. Станец, аз такъв транец не съм виждал, но това има лодка. Транец е стъклопластов. Стъклопластов. Заварен. Да, заварен. Въобще всичко е заварено по лодката. Много дръжки навсякъде. Има тук вътре, удобни вътре дръжки вградени в самия балон. Външни дръжки. Ими това е. Надуваме в момента с помпата. И я монтираме. Първо малко въздух трябва да се вкарат, за да сложим ламелите. Стъпа ли вътре? Вече. Ти си първия, който стъпа в тая лодка. И за разлика от другите, си го пише на всяка клапа, после ще ви покажа колко е максимално допустимо.
гонен. И трябва ги запориш обаче малко. Не, аз просто съм не го спорвам. Така, надолу по обичката. Просто си говорим. Само да видите, не знам на камерата дали се вижда, обаче от Honda са го пипнали. Това е отделно парче, интериор. Ето ги клапаните. Са написани, айде да помогна, да помогна. Почва се от върха Теодоси, от едно се почва. Аз всичко съм пригледал в YouTube. Що? Че колегите, нали и те работата имат някаква. Дали ги видя как са почи? Да. Та. Изпотихме се. Първо слагане. Има си някои работи. От тук да дигнеш, от там да дигнеш. Балончета, плат. Но ние дървеното дърво го правихме по-бавничко. След един-два пъти ще успеем. Няма проблем. Да, надуваме първо с бързо... Как се нарича тази? Бързо оборот на нея, как е името на тази помпичка? Прави много силна тяга, но няма сила да направи... Бързо обемна, да. Бързо обемна. За началото да набим балона е идеална. И след това с другата ни помпа ще направим налягане. Широчка е, широчка е от тъм. Широчка е, балонец е хуй. Много голям кеф прави това нещо. Значи, този плат на Хондата е много як. Антислип. Супер е. Ето. Това не е дърво. Няма нищо дървено в тази лодка. Направено е да държи яко. Така. Сега ще вземем другата помпа. Ето го. 0.25. И сега с помпичката на всеки клапан пише колко бара или колко PSI, в зависимост от метричната система на държавата. И максимума в момента го дават за странични балони 0.25 или 3.6 PSI. Помпим в момента балона и да видим вече в напомпено състояние. Ще напомпим и кила, защото тази лодка има много изразено V на кила. Тя е мореходна лодка. Може би в чужбина, ако гледате клипчетата, ще видите как на запад масово този модел лодки HoneWave 35-38 с надуваемо дъно, 40 се карат, хората ги карат само в океаници и моретата. Изключително стабилна, 45 см балон. Само да ви кажа, на старото колибри беше 42 см, което е много добре, внушаващо.
Айде, балона е готов единия. Да провериш, дали отговаря нашата помпа. Сега ще проверим, да. Нашата помпа до сега сменявали манометър, но от Honda са помислили за това. Ето го манометъра. Да видим нашата, показва ли 0.25. Към 0.3 да, даже. Да. Така, така. Свърши батерията. И това е лодката в надуто състояние. Капачките още са в найлони. И тези неща са да може да се слагат греблата и вътре. Ще сложим ли греблата вътре, да я покажем? Не ще да ги слагаме. Но ето, има отгоре. И когато се кара, когато е предвидено да се кара по-бързо или докато се рибува, се прибират греблата ей тук в ей тия скобички и се прибират долу в краката. Лодката е стабиларка широко. Искам да седна да видя. О, ш, батко, я гледай какво става. Значи, когато да си говорим по-широко. Определено е по-широко. Размера има значение, да. Усеща ширината се усеща. Мой спокойно, аз, който съм 1.93, краката ми вече се отиват спокойно, колената ми не са пригънати и би било интересно. Да, я стоим седалката да видим. Седалките сега ще станат ли? Като са надути. А? Тя сега няма стане седалката. Да, това е седалката. Те са тип котва. Сега, точно това ще е една част от тунинга, който ще правим на лодката. Нали ти удоси? Да, значи тези неща на нас не ни харесват като рибари. Не са удобни тия работи. Ние, знаете, ходим на тролинг и е хубаво да има седалка подвижна. Тази седалка, стационарната тип котва, ни не удовлетворява. Затова ще и правим тунинг. Ето тук, може би трябва точно да мерим. Ще залепим подвижни релси. Т.е. релси за подвижни пейки. И пейките ще ги направим подвижни. Таз може да стане подвижна. Ще направим една седалка. Въобще тунинга ще бъде стабиларка. Ще бъде хубав тунинг. Рибарски. А, и колела. Лодката ще бъде оборудвана с колела. Какви ще видите. И както казвам, всичко това, което правим, може да бъде намерено в новия ни уебсайт. Viafishing.com. Все още не е направен сайта, но това така ще се казва, това му е името, работим по него и ще има, какво да кажа, страхотни работи, страхотна стока от рибари за рибари. Еми, това е, приятели, лодка HonWave, Honda T35A3. До сега обсъждахме с Теодоската какъв точно тунинг ще направим, рибарски тунинг. Ще успеем според нас да го направим. Много интересно ще стане. Специално ще направим клип за тунинга. Какво ще направим, как ще направим, но доста интересно ще бъде и като идеи. Идеи за вас. И това е положението. Лодката е доста добре. Просто на пръв поглед сега остава теста. Теста няма да е скоро, тъй като трябва да се подготви. Теодоска, дай да вдигнем само да покажем вето колко е голямо. Можеш ли да дигаш или ти? Аз ще дигам. Добре. Ето е задръжката. Ето го вето. Оп, падна нещо. Ето го за какво ве става въпрос. Огромно, издадено. Сравнение с колиброто. Сравнение с... Тежка. Направо е. Нормално, 20 кг принципно е да, че е по-тежка лодка. Ще даже и повече. Това е. Кво друго има? Даже над 20. Тук е това какво е да видим. Тук е показано Honda Marine товареносимост 70 кг до 20 коня и 60 кг двигател и това е, показано е пак номер, вина на лодката, всичко си е както трябва. Та това е положението, приятели. Очаквайте нови включвания от нас по язовирите и не само. Предполагам и съм сигурен, че ни очаква един страхотен летен
пролетно, летен, есенен сезон. Въобще сезона. Чао и до нови срещи!